Боже, кажи ми, защо ме избра да нося нощта вместо утринни светлина. Ръцете ми празни, душата в прах. Викам те тихо, а връща се само страх. По пътя ми няма следи от спасение, само ехо от моето собствено падение. Очите ми търсят поне един знак, но небето мълчи и това ме уби пак. Чий грех нося в тази разбита плът? Чия болка гори в моя собствен съд? Защо съм жива, щом отвътре съм прах? Кажи ми, Боже, защо избра мен за този страх? Чий кръст влача без прошка и без вина? Защо моята нощ няма никога ден и зора? Ако това е съдба, вземи ми дъха, защото живея, но вече съм мъртва в света. Гласа ми се губи в празния храм, дори и молитвата вече не стига до там. Коленете кървят, но стоя на земята, чакайки чудо, което не идва в душата. Хората минават, не виждат раната,